Започваме с по-интересното от терминала на Bloomberg тази сутрин, за да ни го представи в студиото е Михайла Кирилова. Здравей, Михайла, благодаря, че си при нас. Европейската комисия подготви инструменти за ограничаването на зависимостта от трети страни и най-вече от Китай. Защо се налага това? Точно така. На 20 юни Европейската комисия ще предостави своята стратегия за икономическа сигурност, в която ще бъдат очертани рисковете за бизнеса и сигурността на блока, политическите мерки, с които разполага и за да се бори с тези рискове, както и варианти за нови защитни мерки. Европейският съюз всъщност не успя да осъзнае напълно колко зависима от Русия и когато Кремъл нахлу в Украина преди година, Европа претърпя рекордна инфлация и се изправи пред икономическа катастрофа, докато се опитваше да намери доставки на петрол и газ, които преди това получаваше от Русия сравнително евтино. Държавите членки в момента обаче не са единни в действията си, като някои от тях не желаят да влизат в търговска война с Китай, който е основен търговски партньор на няколко държави от Европейския съюз. Какво по-конкретно предвижда Европейската комисия за намаляване на зависимостта от Китай? Няколко неща, като на първо място е инструмента за борба с принудата. Тази година европейските държави членки се споразумяха за нов набор от търговски правомощия, които ще позволят на блока да се отърве от удара на трети държави, които използват икономически ограничения за политическо въздействие. Новият инструмент на Европейския съюз за борба с принудата укрепва търговската защита на съюза и дава възможност на комисията да налага мита или други наказателни търговски мерки в отговор на случаи, както споменах, на политически и външно-търговски ограничения. САЩ оказват натиск върху Европейския съюз да затвърди позицията си спрямо Китай, като част от плана на Вашингтон за създаване на един глобален съюз, който да се противопостави на икономическата мощ на Пекин. На следващо място са наблюдения на изходящи инвестиции. Европейската комисия обмисля нови ограничения на изходящите инвестиции за стратегически съперници, именно като Китай, в чувствителни сектори като полупроводниците, които могат да позволят на Пекин да изгради индустрия за чипове на световно ниво. Тази година ASML Holding, нидерландски производител на модерно оборудване за производство на полупроводници, обвини бивш служител, базиран в Китай, че е помогнал за кражбата на поверителна технологична информация. Служители от администрацията на Байден призоваха Европа да съгласува усилията си, за да попречи на Китай да придобие чувствителни възможности с последици за националната сигурност. По-рано тази година холандците обявиха ограничения за износ на полупроводникови технологии за Китай. След това са и, разбира се, входящите инвестиции. През следващия месец ще влезе в сила регламентът на Европейския съюз за чуждестранни субсидии, който ще предостави на комисията нови правомощия за предотвратяването на нарушаване на конкуренцията на вътрешния пазар, именно от субсидирани чуждестранни конкуренти. Инструментът налага задължения за докладване и уведомление на всички предприятия, участващи в големи обществени поръчки или сделки за сливане и придобиване в Европейския съюз. Стратегия на Европейския съюз за пристанищата също е част от тези мерки. По-късно тази година Европейският парламент ще разгледа нови ограничения за чуждестранните компании, които искат да инвестират в европейската инфраструктура. Китайските компании вече имат дялове в пристанища на поне 10 държави членки, което потенциално осигурява на Пекин един доста голям достъп до чувствителна информация за потока от европейските стоки. Мярката идва в момент, когато Германия преразглежда спорното си решение да позволи на китайския държавен конгломерат Cosco Shipping да закупи 24,9% в дял в един от пристанищните терминали в Хамбург. На последно място е стремежът към търговско споразумение. Европейските политици използват икономическото влияние на потребителския сектор на стойност 8,6 трилиона долара за договаряне на търговски сделки, които разширяват влиянието на Европейския съюз на ключови чуждестранни пазари. Съюза е в процес на сключване на търговски споразумения с Чили и Австралия, които ще улеснят достъпа на Съюза до литий, например, който е важен материал за батерията на
електрическите превозни средства. Комисията преговаря и за сделки с търговския блок Меркосур, който включва някои от най-големите и най-богатите държави в Латинска Америка, като Аржентина, Бразилия, Уругвай и Парагвай. И накрая Европейския съюз разгръща своята инициатива Gateway, която е инвестиционна стратегия на стойност 300 милиарда евро, която има за цел да се конкурира с китайската пък програма Пояс и път за икономическо влияние в Латинска Америка, в Централна Азия и в Африка. Изглежда Европейския съюз използва метода и на моркова, и на пръчката, когато става въпрос за отношенията с Китай, т.е. иска да разшири тези търговски отношения към евентуално подписване на споразумение, но в същото време и да се опита да блокира опитите на Китай за още по-голямо влияние в Африка и в Латинска Америка. Нещо, което коментираме и тук в нашето студио в редовните рубрики за Азия, Африка и Южна Америка. Благодаря ти, Михайла, за тази информация. Михайла Кирилова с информация за това каква стратегия ще прилага Европейската комисия по отношение на влиянието и зависимостта от трети страни, най-вече по линията на Китай.